От AutoActiv предлагаме нова оферта за Audi A4 S-Line Quattro. Двойка TDI 143 конски сили. Пак подчертавам 4x4 Quattro. Един чудесен автомобил S-Line. Нов внос в отлично техническо състояние. Колата е много запазена с LED фарове, ксенон. Всичко си работи безупречно. Вътре е с навигация, цветната навигация, което е важно, с кожения салон, пак казвам, оригинален S-Line. Хубава кола, нов внос. S-Line. Климатроничето, 6 скорости и много запазен интериор. Предлагаме лизинг към тази чудесна кола. В момента разполагаме и с други немски автомобили и аудита. Може да разгледате нашия вебсайт. Желая хубав и успешен ден от Автокъща AutoActiv. От AutoActiv предлагаме на вашето внимание нова оферта за Шкода Октавия бензин, 122 конски сили. Един чудесен автомобил, нов внос в отлично техническо състояние. Колата е много запазена с оригинални алуминиеви джанти на Шкода. Здрава е, няма никъде ръжди, няма проблеми. Не е ударена, ходова част, мотор, всичко е тип-топ. Новия фейс с халогени. Много интересен автомобил, пак подчертавам, бензин, наличен на нашата автокъща. Вътре салона е много запазен и поддържан. Климатроничи, което работи, борд компютър, медия с навигация. Предлагаме и лизинг към тази чудесна Шкода. В момента имаме и други интересни предложения, може да разгледате нашия вебсайт. Желая хубав и успешен ден от Автокъща AutoActiv.